изобразително изкуство на школата към Народно читалище Васил Левски 1861 година в Карлово и на детска градина Светлина. Както виждате, пъстротата е огромна, много емоционално всичко. Просто ми се иска да помоля Димитър Бакърджиев, през погледа на художника, да види изложбата и да каже няколко думи. Благодаря. Уважаеми деца, уважаеми родители, дами и господа гости, изключително съм приятно изненадан и впечатлен от това, което се случва тази вечер. Няколко дена след официалния Световен ден на детето, но ние с убеждение сме убедителни и знаем, че всеки ден е ден на детето. Още повече тази вечер с тази блестяща изява в художествената галерия. Няколко години подред в тази галерия се правят изложби на детска градина Светлина и на детската школа по изобразително изкуство към Народно читалище Васил Левски. Но тази година такова нещо не е било. Бих казал, това е изложба с един огромен заряд, един огромен импулс и с едно огромно значение, защото едва ли в България може да се направи в един такъв сложен момент за страната една такава впечатляваща изложба като днешната. Изненадан съм от това, че труда на децата, искреността на децата е запечатан в творбите. Преди време и аз бях малък като тях и един по-голям учител ми запита: Митко, има ли според теб детско творчество? Аз тогава бях завършил художествена гимназия, бяхме се запознали с историята на изкуството, с големите художници, които са представени вътре, и като направих една малка равносметка, си казах, че там няма малки деца художници, и му отговорих: не, отрицателно. Той каза: грешиш, защото най-честото, най-истинското творчество е детското. И това нещо се вижда. Преди да дам думата на госпожа Светлана Сизова, искам да кажа още няколко думи, ще ми позволите. В България подобни изложби се правиха и преди години. И аз си спомням един девиз, който е жив и сега, на една велика българка, Людмила Живкова. Нейният девиз беше единство, творчество, красота. Този девиз е жив и днес, ще бъде жив и занапред. Така че, следвайки този девиз, нека бъдещото поколение на България да се развива, и ако политиците творяха така, ние щяхме да бъдем щастливи. И последните две изречения: ако някой ми пита как си представям рая, това е така, както тази изложба. Благодаря. Изключително удоволствие да се работи с такива малки и големи таланти. Нещата им са впечатляващи, те говорят сами за себе си. Всеки от тях е вложил частица от сърцето, от смислите и душата си в листата. Тия нещата са достатъчно сами. Още едно изречение. Аплодисменти за преподавателите. Браво! Да ни бъде беззвучно, ние имаме поздрав. Всички творци имаме поздрав от децата на Народно читалище Васил Левски. Ще ми позволите да включа музика. Готови ли сте, деца?
Смирение.